Професор доктор Тома Пожарлиев е консултант в отделението по обща и ендоскопска хирургия на болница Доверие. Той е един от най-добрите хирурзи в България и доен на мини-инвазивната хирургия у нас и на Балканския полуостров. През далечната 1993 година извършва първата лапароскопска операция в страната. Огромният му опит в диагностиката и оперативното лечение при злокачествени заболявания, в ендоскопската хирургия, в спешните състояния го правят търсен и високоценен специалист. Професоре, предстои ви операция. Бихте ли казали какво предстои, каква операция ще правите? Това е един млад мъж на около 50 години с жлъчно-каменна болест. Трябва да му се отстрани жлъчен мехур с камъните. Да. Лапароскопска ще бъде операцията? Да, лапароскопска ще бъде операцията. Той отдавна има тези камъни жлъчен мехур, отдавна има оплаквания, но чак сега се е решил да се опира, което не е правилно. Не трябва да се чакат оплакванията, защото се получават много големи осложнения. А има ли възрастова граница, в което това състояние се среща по-често и при по-млади, при по-възрастни хора? Възрастта е средната възраст, някъде около 55-60 години. Има, разбира се, и млади хора под 18 години, има хора и над 90 години, които опираме, но във всяко време се извършва тази операция. Обикновено хората идват малко по-късно, тогава, когато са станали осложненията. И затова казвам, че трябва те да се преглеждат, за да знаят. Човек може да има камъни жлъчни мехури, да няма никакви оплаквания. Когато се явят оплакванията, вече значи има някакви осложнения. А какви са първите сигнали, че има проблем с жлъчката? И получават обикновено болки в дясното подребрие, с излъчване към плещата, може да е по средата на корема, както казват, под лъжичката, но тогава обикновено вече може да има и по-сериозно осложнение. Най-добре е да се знае това заболяване, има ли го или го няма, без да има оплакване, с една екография в 100% почти се поставя диагноза. Добре, благодаря ви, успех ви пожелавам операцията. Здравейте, професор Пожарлиев. Първо искам да ви благодаря, че приехте поканата да застанете пред камерата на Safe News. И да започнем с това, както вече споменахме, вие сте доенът на мини-инвазивната хирургия в България и на Балканите. Разкажете ни как започна всичко. Здравейте. Това започна преди 32 години вече. Лапароскопска хирургия в България се веде много отдавна. Почти бехме първите в балканските страни и една-две години след света. Така че ми вече дълъг опит. А как научихте за този метод? Първо го видях в интернет. Един клип видях и просто не можех да повярвам. И тогава веднага се качих в една кола и отидах в една болница, в която съм бил в Австрия, видях операциите и видях, че това е чудесно. Спомняте ли си първата ви операция? Какво беше усещането? Аз имах 20 годишен и повече опит в хирургията, така че усещането беше, че ефектът е голям. Да ни разкажете с какво помагат този тип операции на пациентите, какво им дава повече? Тези операции, мини-инвазивните операции, дават възможност с по-малко вмешателство през коремната стена да се извърши същата дейност. Тоест да има по-малка инвазия и да се извърши по-екзактно оперативната интервенция. А периодът за възстановяване е... Съответно и той е значително по-кратък. Но тук е въпрос, че трябва да се сложи черта на операции, които е възможно да се извършат по този начин и които не би трябвало да се извършат по такъв начин. Особено, що се касае до големите тумори в коремната кухина. Те не са подходящи за това? Те не са подходящи, защото има опасност да се разсее тумора. И с това не е при тези операции, да кажем рак на дебелчо, рак на стомаха. Резектата, който се изважда, е толкова голям, че той не може да излезе през тези мини отвърстия. Дори и да я направиш операция, това трябва да направиш разрез, за да извадиш този резектат. И се получава в някои случаи усложнение, тъй като може да се разсее тумора. Трябва да има много сериозна преценка.
Професоре, светът се развива, с него и медицината. Все по-често говорим за безкръвните операции, за роботизиране на хирургия, мини-инвазивна хирургия. Това ли е бъдещето? Бъдещето е развитието на медицината. Сигурно ще излезат и по-високи технологии. Може би няма да се вкарват само инструменти в корената кухина, ами ще се вкарат някакви робочета, които ние отвън ще ги командваме да извършат оперативната интервенция. Но човешкият фактор винаги е от значение. Човешкият фактор не е от беззначение. Всичко го измисля от човека. Разкажете ни, България, като цяло пациентите, имат ли лесен достъп до такива високотехнологични операции? Пациенти имат достъп до такива технологични операции, а България има и на много места роботи. Аз пак казвам, важно е къде те се използват. Да не се използват там, където могат да нанесат и вреда. Тоест, ако тумора е голям, да не се работи. Да кажем, робота е много подходящ за карцином на простатата, за карцином на маточната шийка, при нас за рак на ректума долу и на сигмата, но тогава, когато не са напреднали, за диафрагмална херния. Но когато един тумор е много голям, той не би следвал да се рискува да се извършва по този начин. Вие имате пряк поглед над пациентите и какво е вашето мнение? Трябва ли държавата да поеме някакви по-сериозни стъпки от гледна точка на това, че всеки, който има възможност да се оперира по такъв начин, да може да го направи спокойно, да стане по-достъпна за масата? В България медицината е достъпна, защото за разлика от Европа и други западни страни, не само западни страни, пациента най-бързо стига до доктора. Стига той да го потърси на време, стига да знае къде да отиде. А що се касае до заплащането, дали той доплаща или каса покрива средствата, разликата с европейските страни е огромна. Аз скоро говорих с един колега, млад колега, който отиде да работи в Германия. Например, една лапароскопска жлъчка, самата операция, касата я плаща 2500 евро, плюс още около 1500 евро, за горе-долу за 4000 евро. В България рак на дебелото черво и рак на стомаха, каста плаща 4500 евро. А двете операции се различават по обем, по продължителност на лечение, консумативи в огромна степен. Значи един карцином на дебело черво се плаща по-малко от половината, отколкото една жлъчка. Доста по-малко. Ето, тук са липсите. И забележете колко хора ходят в Турция да се оперират, не за това, че те са по-добри и че имат нещо повече, защото условията са по-добри. Скоро имаше някакво събиране на пари за една жена, която се опира от рак на матката в Турция. Че тая операция в България могат да я направят поне 30-40 души екзактно. Те искаха 60 000 евро. Касата плаща около 2000, да кажем 2500 лева. Да прибавим и химиотерапията, не може да стигне тази сума. Турците са измислили тези операции, нито имат техни химиотерапевтични препарати. Защо ходят българите там? Ходят заради доброто обслужване. Добрите условия в болницата, доброто отношение, много помощен персонал, но това става всичко с пари. Професора, иска ми се да засегнем една тема, която почти всеки от нас е сблъсквал директно или индиректно. Това е различните видове рак. За съжаление, Източна Европа, в това число и България, е в статистика с най-много починали от рак. На какво се дължи това нещо? Недобра култура, липса на скрининги. Това се дължи най-вече на недобрата здравна култура на българите. Не ми е омръзнало да казвам, че пациентите трябва да се изследват ежегодно.
В Япония още преди много години започнаха да правят поради зачестилия рак на стомаха и на дебелото черво, да правят задължителен скрининг. Дори свалиха възрастта. Над 50 години човек задължително, без никакви оплаквания, забележете, без никакви оплаквания си прави колоноскопия и тогава рака се хваща в ранна степен, където и операцията е по-лесна, може да не се налага химиотерапия и резултатите са чудесни. Което означава, че рака е лечим. Рака е лечим, дори и да е по-напреднал, лечим е. Плюс това има значение, кой ще оперира. Естествено. Добре, според вас какво трябва да се промени при нас, така че тези летални случаи да намаляват? Българът трябва да се научи, че може да е много болен, неизлечимо болен и всичките кръвни показатели са му добри и да няма никакви оплаквания. Е така. Примерно, представете си, има тумор на бъбрика. Един малък тумор на бъбрика, рак на бъбрика. Тоест, нищо не смущава неговото здраве, кръвните показатели не се променят, но когато той вече ухвани целия бъбрик, когато даде разсейки в черния дроб, в белия дроб в мозъка, тогава започват оплакванията. До тогава той няма никакви оплаквания. Единственото спасение за това е скрининга, редовно. Скрининга. А, примерно, тумора на бъбрика може да се хвани, камъните в жлъчния михур, промените в черния дроб, промените в яйчниците, камъни в бъбрици могат да се хванат с едно просто, казвам просто, от добър ехографист и добър ехограф, изследване, което нито е вредно, нито е бавно, става бързо. Всеки човек поне веднъж в годината трябва да се прави една ехография от добър ехографист. А какво трябва според вас да направи държавата, медиите и всеки един от нас, така че да подмогнем? Ето да говорим на хората да си правят изследвания. Аз най-се дразна, когато някой дойде човек, 65-70 годиш, никой не ходи. Не съм ходил на доктор и с това се хвали. И защо? Нямам никакви оплаквания. Нищо не ме боли. Ама болница, това не значи. Болката не е винаги свързана с някаква сериозна болест. Има заболяване, при които нямаш болка. То само в България. Болница, болка, болест имат един корен. Другите страни няма такива. Едно е хоспитал, друго е шверц или пене болка на различните езици. А според вас трябва ли да има някакъв по-стриктен контрол от гледна точка на достъпа на всеки дни? В Европа, като направят 50 години, му изпращат здравната каса картичка, че трябва да се направи колоноскопия. И той трябва да се яви. И само така могат да се хванат заболяванията в ранен период. Няма симптоматика, която да е категорична за рак, примерно на дебелото черво. На дебелото и право черво. Няма. Те викат, ама какви са оплакванията? Смущение в дефикацията, ходене на кръв. Не, може да няма това нещо и човек да има един тумор. Пре, като за финал, някакво пожелание към хората? Хората да мислят за собственото си здраве. Нали знаете, колици ги карат на ежегодни или ежемесечни прегледи, закачат ги там на стендовите, а той смята, че е добре. Така е устроен човек да мисли, че е здрав и че е вечен. Благодаря ви много за отделеното време.